На 28 септември вчера ви разказахме за това как студенти на медицинския факултет не са допуснати на упражнения в клиниките на УМБАЛ. Поводът е промененият режим за допуск от страна на директорът на болницата. Във вчерашния ден студентите се опитаха да влязат в болницата от входа, който по принцип по заповед на директора е предназначен за персонал и студенти и стажанти, но не беше отказан достъп под някаква нова молба, издадена от директора от 25-ти, която гласеше, че трябва да има един ръководител с нас. И в момента ще обсъдим с ръководството, нали, какво означава това и как да се справим с този проблем. До сега имаше достъп на студентите, но проблемът беше, че покрай нас минаваха и други външни хора. Не може всеки да влиза в болница, това е болница все пак. А има ли практическа възможност вашите ръководители да го поемат от входа? Смятам, че лекарската професия не ни обучава за това да събираме студентите от входа. Мнението на директора на университетската болница е, че няма нарушен достъп, а нови указания за него. То няма нарушен достъп до университетска болница, има указания, с които се оказва пътя, по който трябва да се влезе. Указанията разбрахме, че са от 2 дни или греша? От миналата седмица са указанията. 25 септември няма ли заповед? Трябва да я погледна точно като дата. Но има указания, по които се казва кой пациент кога влиза, кой студент кога влиза и как влиза. И как излиза. А как влизат и излизат студентите специално? Студентите влизат в фоето на болницата, изчакват си ръководителя на съответното упражнение или лекция и се качват горе в лечебното заведение. До сега как беше? До сега беше свободен режим, без никакъв контрол, в резултат на което болницата на неколкократно претърпя разбиване на кабинети, гражби, нали, имаше засегнати пациенти, така че са неща. Аз не казвам, че това е от студенти, но казвам, че това се е случило. И в резултат на това има контрол за абсолютно всички, и за пациенти, и за близки на пациенти, и за студенти. Всички преподаватели ще бъдат информирани за... Те се знаят графика на провеждане на упражнението, просто трябва да се обадят, за да бъдат пуснати студентите. Нищо друго не се... Да обадят на пропуска долу? На пропуска, да. А значи не е да идват да ги взимат, да нарушават работа? Не, ще се обадят, защото се преплита учебен и лечебен процес. По време на лечебните мероприятия асистента трябва да слезе долу, което пък нарушава лечебния процес. И за да няма това нарушение на ритъма, студентите ще се качват, след като преподавател се обади. Проблемът е решен според ректора и член на борда на най-голямата държавна болница в областта. Ние няма какво да делим. Напротив, болницата, тъй като университетска не може без Тракийския университет и обратно, Тракийския университет не може без нашата университетска болница. Така че създаде се, така бих казал, как да го кажа, аз минимално напрежение за това, защото има опасност студентите да се струпат много, да стоят в фоето, да чакат. Директора каза действително, че се преплитат нещата с лечебна дейност, с преподаване, слизане от горните етажи, асансьори и така нататък и така нататък. И поради тази причина днеска се събрахме фактически с директора, вчера беше в София. Събрахме се да разговаряме. Нямаме абсолютно никакви противоречия, нямаме абсолютно никакви разминавания. Така или иначе на всички е ясно, че достъп на ограничаване на студентите не е имало. Тоест е имало абсолютно винаги ограничение, забрана, такова нещо няма. На второ място няма спор, че пропускателният режим, в което и да е учреждение, в случая в болницата, както в медицинския факултет и в университета, трябва да се контролира и аз смятам, че няма да ме питате защо. Няма да ви питам защо, но ще ви питам защо ние влязахме без проблем с огромна чанта, без никой да ни спре сега в този факултет. Ами ето защо беше направен и се прави опит да можем да изпълним всички препоръки на органите. Казус, 3 или 4 групи се събират в фоето на болницата и чакат някой да се обади за тях. Така, добре, ето казахме и до края на месец декември това ще бъде най-късно, тъй като от нова година всички студенти, дай Боже всичко да бъде окей, ще влизат с баджове, т.е. с пропуск. Решихме го, няма никакъв проблем. По-различна е позицията на декана на медицинския факултет, професор Майя Гълъбова. Имаше проблем вчера, но аз мисля, че това е някакво недоразумение и още повече неправилно изписване на заповед. Вчера имаше много студенти тук, асистенти, всички, които бяха спрани, изказаха си
възраженията, които са основателни. Не знам какво е казал господин ректора, но и той беше вчера тук. Значи, това придвижване на студентите първо на асистента от не знам кой етаж до долу, след това групово, ще изиска половин час поне движение по асансьорите и разправи. Това първо ще бъде в ущърб на упражнението, то се намалява. Второ, знаете, че в нашата болница има и напуснали колеги и някои, които нали, не са, са освободени. Отделените и клиниките имат по-малко лекари, лекуващи. Ако асистента, който в момента е дежурен в клиника и може би единствен, защото има такива, които ходят на консултации и ги нямат там, слезе за половин час до портала, може да стане инцидент. И знаете какво дадоха за Пирогов, за друг, за трети, после ще се обясняваме. Което, нали, трябва да се избегне. Затова това решение, което взехме сега и надявам се да го изпълни и професор Йовчев, е студентите да влизат с показване на студентска карта или на студентска книжка на портала, за да не се създава това напрежение. А пък ние се наемаме медицински факултет да направи баджове, които те да сложат тук и да влизат спокойно. То не трябваше ли оттам да се почне да се стига до подобен скандал? Не всеки може да чете правилно закона и правилно да изписва заповеди. За да напишеш заповед, трябва да се вземат предвид много неща. Зависи от интелекта на човека. И ще ви кажа нещо, то е леко смешно. Вчера имаме чужестранни студенти, знаете, англоязични, които са казали на доцента Наниев, българите ги спираха, но нас не ни спряха, защото те са по-мургави и са ги взели за близки на пациентите. Чуждестранни студенти от Англия вече са се оплакали на посолството за проблема, допълни заместник декана професор Иван Манчев. Абсолютно недопустимо да има скандал в момента между институциите. Знаете, към Стара Загора насоченост, това рефлектира върху целия град, върху обществеността. Ще се добиват студентите и наши чужди. Именно. Болността едва, нали, става много лошо. Това не бива да се допуска. Ние не искаме конфронтация. Да, ние не искаме конфронтация. Какви имате преди? Айде да не стигаме до там. Да се въздържам сега. Това е за наказание. Да, така че ние сме конструктивни ръководство на факултета. Аз съм заместник декан. Не е нещо лошо, но просто трябва от двете страни, не може по такива мерки да прецени един полуграмотен охранител, кой да влезе, кой да не влезе. Същевременно влизат на тълпи предружители, които нямат документ за самоличност. За да докажеш, че си студент при закупуване на билет за транспорт, е достатъчна студентска книжка. За да докажеш, че си студент по медицина при влизане в университетска болница, е същото решение, но взето по трудния начин.